Над 30 милиарда долара годишно се трупат от трафик на хора по целия свят. По-голяма част от тях са от сексуална експлоатация, но трудовата е също толкова сериозен проблем. Запознати ли са българите с рисковете, когато започват работа в чужбина и как могат да се предпазят? Това ще научим от секретарят на Комисията за борба с трафика на хора, Антоанета Василева, която е следващият ми събеседник в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. Проведохте форум, на който съобщихте началото на специална кампания срещу трудовата експлоатация. Кое налага започването на една такава инициатива? Толкова налага, да, за поредна година ние правим тази инициатива. Налага го факта, че броят на случаите, които имаме в рамките на годината, се увеличават. Имаме около 30% повишение на случаите, които стигат до нас като идентифицирани, като сигнали подадени в офиса на Националната комисия, което означава, че хората продължават да се подвеждат по обяви за работа, които са доста така странни, без договор, предлагат много хубави неща, без тези неща да са подплатени с реални факти и правно основани взаимоотношения. По време на форума вчера министър Цветан Цветанов съобщи конкретните данни, за които вие споменахте. Той каза, че 137 са регистрираните жертви на трафик с цел трудова експлоатация през изминалата 2012 година. Вероятно обаче броят на хората, станали жертва на подобен род престъпления, е по-голям. Зачестяват ли обаче при вас сигналите? Започват ли да стават по-информирани хората? Да, тази статистика е само върха на айсберга. Няма как да вярваме. Ние не сме специалисти и не се заблуждаваме в това, че това са всички хора, които са попаднали такава ситуация. Истината обаче, че от последните 3 години, откакто правим тази кампания, защото ние всяка година я правим. Тази година започваме малко по-рано, защото видяхме миналата година, че се измести момента, в който хората започнаха да търсят работа. Вероятно, заради финансовата криза, те се чувстват много по-рано в зимния сезон притиснати и почват да търсят възможности от по-рано. А не толкова летния сезон и лятната заетост, която беше по-популярна. Да, преди започваше това търсене март-април. В май месец хората избираха, намираха, реализираха и тръгваха. Докато сега наблюдаваме и февруари вече много повишено търсене и активност на хората, което много вероятно се дължи на финансовата криза, на това, че хора от малки населени места са трайно незаети. И не на последно място, много българи работят в летния сезон в Гърция. Знаете, ситуацията в Гърция миналата година беше доста тежка и това вероятно всъщност е оставил много хора без тази възможност за препитание. Случаите се увеличават. Нашите анализи говорят, че не се увеличават, защото самият трафик се увеличава с цел трудова експлоатация, защото това си го представят като един голям басейн, който ние всъщност, нали, изваждаме от там. Ами по-скоро заради това, че хората са все по-информирани и разпознават ситуацията трафик, защото се оказа, че когато стартирахме преди 3 години тази кампания, за първи път, се оказа, че хората, много хора са в тази ситуация, но не си дават сметка, че в нея. Защото българина е толерантен към това да не са спазени всички правила. Приема, че е нормално да се работи без трудов договор, приема, че е нормално да не му дадат цялата заплата. Само да получи, да, все пак някакво казват, възнаграждение. Аз без тези пари не мога, семейството ми разчита. И всъщност тези хора си почнаха да си дават сметката, че са жертви на измама, че са жертви на престъпление. Как може да се разпознаят признаците именно на проява на такъв род измама? Те са на два етапа. Първи етап, който ние се опитваме да разширим хората на този първи етап да разпознаят ситуацията като рискова и да не тръгват изобщо, е момента, в който те видят обява или пък търсят работа чрез лицензирана компания или по някакъв начин стига до тях оферта за работа. Какво трябва да направят? Трябва да проучат фирмата, трябва много добре да проучат самата сфера на работа, какви са изискванията, каква е средната заплата в страната за тази работа. Това е достъпна информация в интернет. Ако случайно хората нямат достъп до интернет, ние сме на среща да направим тази това проверка да за тях. Това ще да попитам, има ли възможност за по-достоверна информация? Защото в интернет, знаем, има всякакви обяви и съобщения, но как човек да разбере дали да се довери или не? Не, когато човек проверява каква е средната заплата в Гърция или в Холандия,
винаги може да намери тази информация и да сравни какво му казва този, който се опитва да го подведе. Защото много често хората получават предложение за 600-700 евро заплата на месец, което сравнено с парите тук и разходите, които имаме тук, с една доста добра заплата в очите на българите. Но за стандарта истината на живота. Истината е обаче, че стандарта на живота тези страни е по-висок, има много повече разходи. Отделно, че когато вече работят, тези хора не получават тези пари. Нашата цел е не да спрем хората да си търсят работа в чужбина, защото това е тяхно право. Но искаме да ги подкрепим в правилния избор и когато има и най-малкото съмнение, че самата оферта не е... нещо не е наред в нея, да бъдат внимателни, да не загърбват знаците, защото в повечето случаи такива има, но хората ги пренебрегват, защото много искат да повярват, че това е техния шанс за по-добър живот, за ново начало. Министър Цветенов заяви също, че не трябва да се доверяваме на обява за лепена на спирката, да, само с така. Мобилен телефон. Да. Трябва да сме много по-дител. Имахме един много интересен случай миналата година в Пазарджик. Нашия местен секретар там видя обявата, стори се веднага естествено усъмнителна и тя се обади. Представи се за човек, който търси работа. Нямаме време за подробностите в тази ситуация, но човека вече има разследване. Така че, и знаете ли, тя ми каза следното. Той беше изключително убедителен. Дори човек като мене, който е запознат, нали, работи в тази сфера, аз просто имаше моменти, в които му вярвах. Значи тези хора са добри психолози. Те знаят как да говорят, как да натиснат тези струни в човешката душа, които са най-така... За да може човека да се съгласи. Имахме много случаи също в Пловдив миналата година с сигнали. Хората търсят своята реализация, това няма нищо лошо, но да го правят по най-добрия за тях начин, смисъл да ползват лицензираните фирми, които са трудови посредници, или дори ако получат някакво много добро предложение чрез познати, да го проверят просто добре. Да бъдат много мнителни. По-добре да проверят 10 пъти и да се окаже, че всичко е наред, дори чрез нас. Нали, няма действие, което да е без смисъл. А какви сигнали получавате по-често от хора, които вече са станали жертва на трудова експлоатация или такива, които са се усъмнили на някакъв етап? 99% от случаите са вече ситуация на трафик. Имахме само два случаи миналата година, в които двама души се бяха усъмнили на етап наемане, защото съответно им бяха поискали пари или бяха поискали документи, които не са необходими за този тип работа и ни се обадиха да проверим и се оказа, че ситуацията не е много чиста. Какви са формите на трудова експлоатация? Кои са най-честите механизми, които се използват? Трудовата експлоатация е изцяло свързана с труд, който не се заплаща. Много често е свързан с отнемане на документи, така че човека да не може да си тръгне и да се прибере в къща или да потърси помощ. Много често се случва да се стига до живот и работа в мизерни условия, близки до робския труд, както ги определят и колегите експерти в международен аспект. И това, което малко хора знаят, е, че дори да имаме склонност да работим повече от 8 часа, защото българинът е трудолюбив. Тук говорим за експлоатация всеки ден между 12 и 16 часа работен ден. В зависимост от това, примерно в селското стопанство, бързо трябва да се оберат, нали, плодовете. В строителството също. Като че ли най-много случаи за миналата година имахме от Германия, Гърция отново, нали, вълчите, въпреки това, въпреки кризата, и от Полша и Чехия. Така, това са страни, които традиционно българи но от много-много години работи, търси работа там. Някак си има една традиционност в това. Колко време може да продължи един такъв период на експлоатация? Ако е сезонна работа, в рамките на сезона, до 3 месеца. И тогава човека бива пуснат, освободен да се прибере. Ние разбираме вече на този етап, когато, ако прецени, реши да се оплаче. Защото, съжаление, продължава да има хора, които не вярват, че можем да им помогнем, а ние можем. Защото трудовата експлоатация е един феномен, който се развива с много бързи крачки в Европа и ние сезираме непрекъснато нашите колеги и има много ясни планове с отделните страни какво трябва да се направи, за да се пресекат тези случаи на трафик. Защото експлоатацията се случва в тези страни, има причините да се случват. Има, примерно,
неяснота, липса на достатъчно опит при разследване, третиране на проблема като нелегална миграция и нелегална работа, по-скоро отколкото престъплението трафик на хора с цел трудова експлоатация. И хората имат усещането, че това, което им се случило, ще остане безнаказано. Не. Има възможности за наказание и за подкрепа от наша страна. Могат ли да бъдат обезщетени под някаква форма тези хора, станали жертва на експлоатация? Да, всяка жертва на трафик, независимо каква жертва, какъв тип експлоатация, имат право на обезщетение по закона за финансова компенсация на пострадали от престъпления, но трябва да мине, нали, разследването и да има осъдителна присъда, за да може да се подаде молбата. Има ли много такива случаи? За подадени молби ли? За подадени молби и вероятно за вече получено обезщетение няма. Не, българите не търсят. Пострадалите от престъпления не търсят този вид обезщетение. На какво се дължи това според вас и какви са наблюденията на вас и на вашите колеги от кампаниите, които провеждате? И сега сме в началото на една такава кампания, но ви имате опит от предишните. Наблюденията са ни, че хората първо са много доверчиви. Нали, продължават да са доверчиви, продължават да вярват, че много хубави неща ще им се случат. Това не е лошо, но просто трябва да има след тази първа доза доверие, трябва след това да проявят съответната сериозна доза мнителност. След това, когато нещо им се случи, те изпадат в състояние на отчаяние и казват, ето отново ми се случи нещо лошо, без да си дават сметка, че в крайна те са по някакъв начин тяхната липса на мнителност ги е поставила в рискова ситуация. И последният етап е, че казват, ето аз пак съм в такава ситуация неприятна, няма кой да ми помогне, изоставен съм. А всъщност, когато говорим за трафик на хора, ние можем да помогнем и на мъже, и на жени. Каквото и да се е случило, ние можем да им подадем ръка, да им намерим работа, да ги подкрепим и психологически, и здравословно, ако имат проблеми, медицинска подкрепа да им се окаже. Това са права, които българските граждани имат по закон и просто трябва да ги ползват. Имате ли така наблюдение дали в по-бедните региони на България по-често стават жертви на трафик хората? Да, защото тези региони повечето хора са трайно незаети и това е от години е така. И разбира се, в тези региони разбираемо има, се въртят трафиканти, те ги набират хората, много добре знаят, защото самите трафиканти, нали, не си представяте, че те хората сами се набутват в ръцете им. Те ходят, обикалят, казват им, аз тук има едно предложение, гледам тук си го закъсал, какво става, я давай тук да ти помагам аз. Нали, това е формата, да ти помогна и аз имам едни познати в Германия, ще ти намеря работа и всичко ще бъде наред. И хората, които особено в по-малките градове и села, те са израснали в една много и са живяли в една много добра намерена обстановка, в която няма измами, няма проблеми, няма кой знае какви ситуации. И те много бързо се доверяват на това, на чуж човек да дойде и да им предложи добра помощ. Казахте, че са много добри психолози самите трафиканти. Да. За организирани мрежи ли говорим, с участие и на престъпници от други страни или само българи така участват в подобни мрежи? Ами, може да не си иска да са само българи, но не са. Трафика на хора е международно престъпление, за да се случи, то трябва да има подкрепа и от местен човек. Във всяка една ситуация, включително на трудова експлоатация, в мрежата, в тази верига от хора, които извършват престъплението, има националности от съответния страни. Германец, белгиец, поляк, грък. Не са само българи. Българите са най-често страдащите от този регион на Балканите, но организаторите е международна група, така да се каже. Има ли вече повече случаи на разбити подобни мрежи за трудова експлоатация? Специално, защото обикновено по-често се говори за сексуалната експлоатация, да, но трудовата повече по-рядко. Са жертвите, да. Ами вижте, ние миналата година имахме доста случаи, може би около от 30 общо случая. Но от всеки един случай, примерно последните 2-3 месеца, имахме един случай с 19 души, имахме случай с 20 души, т.е. 20 души мрежа? Не, 20 или... души пострадали. Това е характерното за трудовата експлоатация, че обикновено малка група от хора успяват да експлоатират и да въвлекат повече хора. Тоест, ние от един случай имаме много пострадали. Това е характерното. И общо взето няма...
Тези хора в момента текат разследвания и те ще бъдат, надявам се, ще приключат осъдително за тях с добри присъди. Така че да се пресече, защото е много важно хората да имат усещане, че има възмездие, има справедливост, по-скоро справедливост, и това, че те са експлоатирани, не остава безнаказано. Как ще протече вашата кампания тази година? Кампанията ни ще протече, както и миналата година, с информиране на хората. Ще имаме специални целенасочени кампании в градовете, в които има местни комисии, вече 9, защото и във Велико Търново в момента откриваме местна комисия. Това, което е различно обаче тази година, че привлякохме работодателите в нашите усилия, в лицето на една международна компания за човешки ресурси, която застава зад гърба ни много сериозно и ще привлече други големи компании, международни и български. И целта ни е да направим една бизнес коалиция срещу трафика на хора. Кампанията ни е с послание нулева толерантност към трафика на хора с цел трудова експлоатация. И защото когато говорим за трудова експлоатация, нали, съгласете се, че има сериозен дан и работодателя в тази роля. И факта, че дори в България има хора, които работят без трудов договор. Това са неща, които се знаят. Тоест, когато говорим за трудова експлоатация, не бива да мислим само за чужбина, така ли? Не. За българите, които са експлоатирани в чужбина. Не. Каква би могла да бъде ролята? Надя Василева, представител на въпросната международна компания, ни е гостувала тук. Многократно сме говорили за проблемите в пазара на труда. За съжаление, те са много. Но когато говорим за експлоатацията, по какъв начин бизнесът може да бъде полезен на практика? Бизнеса може просто да застане съвсем честно и открито срещу експлоатацията и да си признае, че няма нищо добро в това да прави пари на гърба на хора и те да страдат, тези хора. Защото в крайна сметка това никога не остава безнаказано. Това, което аз мога лично да кажа, е, че ако ние искаме да премахнем този проблем, всеки трябва отговорно да застане зад него като гражданин, като неправителствена организация, като правителство и сега в този случай и бизнес сектора. С госпожа Василева сме си говорили многократно и тя твърди, тъй като аз също имам съмнения. Нали, основният довод на работодателите е, че примерно социалните осигуровки са едно много сериозно перо, което излиза като разход от техните бюджети. И аз изразявам съмнение към това. Разбира се, когато говорим за огромни фирми с по 500 000 души, да. Но когато говорим какъвто е масовия случай за предприятия между 50 и 150 души, този разход не е толкова голям. В крайна сметка, тук говорим за не само за спазване на закона, ами за едни морални ценности, които трябва да ги има и в работодателите. Това е много хубав завършек на нашия разговор. Благодаря ви и желая успех на кампанията. Благодаря ви. Антонета Василева с информация за мерките срещу трудовата експлоатация.